Две бомби експлодираха в близост до офиси на кандидат депутати в пакистанската провинция Белуджистан. При взривовете са загинали най-малко 28 души, а десетки други са били ранени. Това се случва в навечерието на парламентарните избори в страната. Вотът бе белязан от множество сигнали за насилие и твърдения за фалшифициране на изборите. Бившият министр председател Имран Хан пък няма право да участва. Полицията все още се опитва да установи причината за двата взрива. По времето, когато стана взривът, ние бяхме в офиса на партията и обсъждахме предизборната ни кампания. Всички наши колеги участваха в нея. След експлозията обаче резултатът беше трагичен. Много избиратели в Белоджистан се чувстват пренебрегнати от политическите партии в страната. Според тях причината е малкият брой излъчени депутати от областта. Те допълват, че често им се предлагат кандидати, които са слабо свързани с Белоджистан, ако въобще изобщо са свързани. Повече от 128 милиона избиратели имат право да гласуват на изборите на 8 февруари. В пакистанската система всички 266 места в Националното събрание се избират мажоритарно.